Music se ne može da podnose, to su pravi četvrti sve. Ni tako muzička, ja trebaš da razgovaram. Iako malo nešto znači. To malo. Bidejki. Bidejki, ne? И вика, професор е била тук да извърт, крите го това. Зашъл бе, абе, мирише на лук. Яде лук. Добре. Професор, избръкайте га, върти ми две седемийки на пушта. Добре. Защо го избръка? Пари музичка. Защо? Ето на лук се мири. И, айде, он, професорът, никога, левайте ми, а ти чекай тук. Добре. Айде, кога чекаш? Вика, ей па, ами да чек. Вика, ай хукни, я само прави. Вика, бегай една двор. Защо да бегаш? Нема, не се запише само на двор, вика, да не мириш на лук, вика. Дойка. И ти имаш, право. Право.